Види как го правиш. И каква голяма уста си отворя. Виж, такава уста си отворя. Я служи капачето. Айде прави пак на баба така. Айде пак да се закача. Да го премеш? Не, той се добре. Нали сега се занимава? Филипе! Какво правиш, папа? Дръж го ти, мамо да не скокне долу. Муж? Браво! Браво, бе, мами! О, какъв си смешен. Много си смешен тук. Служи го там на шишенцето. Служи на шишенцето, капаче. Хайде, покажи ми. Браво! Я да види какво направи, момче. Абе, ти си много умен, бе. Ау! Какво направи ти? Кой го хвърли? О! Я виж една лъжичка. Много ме страх. Я виж една лъжичка. Ти много ме плашиш. Много ме плаши, Филип, мене. Много я оплаши, баба. Ще ядеш ли? О, Я той- покажи как правиш, папа. Как папаш? Я покажи как папкаш с лъжичката. Не, сложи лъжичката така в устата, баба. Сложи, да. Вкусно ли е, мамо? Виж, бръкни вътре. Айде. Бръкни вътре, вземи, Айде, ам. ям. А, Айде, направи хам. айде сега, погледни дядо. Бръкни Не вътре. иска пък да бръкне. А така. Точно Браво. така, да. Браво! Хайде сега си сложи в устата лъжичка. Така, а? Баба ли ще храниш? Филипе, колко ще станеш голям, като пораснеш? Ей, толкова много! А как танцува, Филип? Как танцува? Радиото да пуснем. Музика. Музика искаш ли? Чук-чук. И готвиш ли? Готвиш? Да папкаш? Да. Колко си Ей, смешно. смешко. Я дай една целувка. Дай една целувка. Филипе, дай ни мамо целувка. Той сега е зает. Готви. Филип, целувка, мамо. Прави, Ей, прави така. пак. Айде. Колко си смешен. Ей, паток. Защо не искаш да дадеш целувка? Много дълъг филм с тебе сега ще стане. Много си важен. Айде, дай целувка, целувка. Той иска да танцува. Танц? Музика. Дядо пусни Музика, айде. музиката. Дядо пусни музика и Филип ще танцува. Айде, баби. Айде, бъркай пак там. Я виж музика, Филипе. Я усили. Как танцуваш? Айде, Филипе, ей така съм. Виж. Филипе! Това слушай, има спомен. Като малък. Как е танци. Да. Ще кажем, още от малък си падаш Много е в танци. артистичен. Да. Дай целувка сега. Айде, дай целувка, че ти пуснахме музика, бе, Филип. Дядо! Айде! Чакай, че дядо много се размаха тук. Той е съсредоточен сега. То свърши музика. Филипе, Филипе. Айде, баба, танци. Той е много съсредоточен, това не се е случвало просто. Да. Такава игра.
Еля. Няма да танцува явно. Не мога да го намаля. Филипе, Танцуваш ти, мишки малко. А, така. Айде, давай. Хубав ли? Да, много. Как се занимава, очудващо просто. Няма кажи на теб, може да ти даде целувка, като на мен не иска. Може ли да ми дадеш една целувка на баба? Дадеш ли? Той даде малко. Тая дете свива Е така уста. с ръчичка, баба? Той дава другите. С ръчичка една целувка. Филип, къде е Литка? О, няма я Литка. Я дай целувка на Литка. О, на Литка даваш. Виж как дава на Литка. Да. Тя го е научила. Аз го научих, бе. Така ли? Тя го е научила. Баба, мисля, че ти е научила. Тя го научи да мирише Какво цветя. баба има? Какво? Как миришат Нещо цветя? иска да дадеш. Е, не мога сега го Какво снимам. иска да му дадеш? Бяда ли да дойде? Какво става там? Айде бъркай, майко. Бъркай. Бъркай, бабо. Бъркай вътре. Така. Дали му завряха шишенците? То не е интересно толкова с дълъг филм, едно и също. Да, спри.